Survivor. Днес ще гледаме, всъщност ще играем малко целяни. Чакайте. Минута малко си го подобрявам тук играта. Напред. Малко да си подобря името. Това ще ми е новия... Всъщност това ще ми е новия... Само да го напълня то с клипови. Ще имам нов канал. Ще и той. Съвсем интересното, що не мога да сменя името. Но продължаваме играта, където съм достигнал. Днес да ви е харесало. Както казах, малко ще ми е трудно, защото инвентара ми е малко... Вчера беше напълнен, ама бях убит. Его самия ми инвентар. Много малко дървета, много неща малки имам. Трябва да обикарам вкъщи и да крада. Не да крада фактически, няма хора вътре, ама... Можеш да караш кола, но не можеш да не мога да намеря. Пикапа го захвърлих на някъде. Не ми трябваше. Скоро ще направя интро. Ще направя. Ще има и нов клип. Все скоро. Се чува за Савина БГ Лут. И тя е готина работа. Тя пак на Майнкрафт. Аз пък на Майнкрафта няма за кода. Ани ще прави и на Майнкрафта. Да. Не знам. Ако ми хареса и тя много и Майнкрафта. И ако създам собствен сървър. Мога да играя. Мултиплеер. Нали ви казах? Ах, каква шанфрантия съм и аз. Тъй. Куфърче. Ние хора ще го изместя. Вода събрах на колко бутилки? 3 бутилки. И това е кафе, дето и като прича на буфера, мани. Това е кафе за... Ако ми се доспи. Патрони 22, храничка 2, бутилка за вода 4. Хубава работа. Все скоро ще посна един клип как играе с Лендрина кръвата Мири. Аз съм го направил, ама ще го посна след половин час. Надявам се да го гледате, да сте доволни. Защото днеска от вчера започнах да снимам и имам вече 3 клипчета в канала. Това ще ми е 4-то, а пък за Слендърна 5-то.
Да, и коментирайте дали с тази игра да продължа или не. Вече да не снимам на нея. Канаевката. Включваме животни. Минавайте за тия лапети. Татък. Много викат. Хора, хубава работа е, ама чак пък толкова да ти пречат. Яка работа. Нали? До 7 минути ще е клипчето, защото нямам толкова възможност. Както другото да е доста. Този клипчето го направих, защото бях с братовчетка си. Тя беше малко по-послушничка и не беше толкова спала. И можа да го направя. Мълчете бе, малко гурки. Глюклювци. Довиждане хора, аз съм Алекс Молкъра. Очаквайте клипите скоро.